Днес бе открит 14-тият национален фестивал на любителските камерни и кафе-театри в Свищов. Фестивалът се организира от община Свищов и Първо българско народно читалище Еленка и Кирил де Аврамови 1856. Тази година той ще премине под знака на 160-та годишнина от основаването на първото българско читалище. 180 години от рождението на Теодосий Икономов, 175 години от рождението на Игнат Иванов и 20 годишнината от създаването на камерен театрален състав при читалището. Събитието се проведе под патронажа на кмета на община Свищов Генчо Генчев, а негов домакин е първото българско читалище, носещо името на дарителите си. Любомира Петрова, секретар на община Свищов, откри фестивалът. Участниците в него ще имат тежката задача не само да забавляват публиката, но и да се харесат на журито. А той е в състав Крум Гергицов, председател на журито, Кирил Ангелов, актьор, и Росен Чепанов, режисьор. Пожелаваме успех на участниците!